Ден 18. Излагане на пестициди, хербициди и фунгициди. Рецептата е подходяща при следните случаи. При пръскане или третиране на тревни площи в близост до вас с инсектициди или химически торове. След пръскане срещу плевели. След престой в парка или на голф игрище. Ако живеете в близост до ферма за плодове и зеленчуци. За рецептата са необходими следните продукти. 1/4 чаша пресен магданоз. Половин чаша пресен кориандър. 2 големи листа кил. 2 репички. 1/4 чаша капини. 1-2 стръка целина. Половин до 1 портокал или 1-2 мандарини, по желание. 1/4 чайна лъжичка спирулина. Прекарайте всички продукти без спирулината през сокоизстисквачка в посочения ред. Разбъркайте спирулината. Изсипете в чаша и сервирайте. Рецептата е за 1-2 шота. Изпийте на разстояние от 15 до 30 минути с друга храна или напитка. Време е за активно здраве.